Абе, брат, писна ми да те слушам всеки път, бе. Име на мира, бе. Аре, мух ти, бе. Разкарай се, бе. Що всеки път го правиш това, бе? Въобще не му помагайте. Какъв е лайнар? Аре, ставай. Всеки път го правиш. Аре, Стив. Какви са тие, бе? Джуджетата. Здравейте, приятели, намираме се в... приятели. Добро утро на всички. Намираме се в избирателната секция на госпожа Майя Манолова и я очакваме, за да зададем важни въпроси относно бъдещето на България. Благодаря. Чай, че се насера, брат. Извинете, господа. Здравейте. А сега, дами господа, представям ви самата госпожа Манолова. Госпожа Манолова, здравейте. Здравейте. Как сте? За кого ще гласувате днес, госпожа Манолова? Госпожа Манолова, здравейте. Здравейте. Здравейте, госпожа Манолова. Госпожа Манолова, вие ли сте? Не. Не съм аз. Снимай конкуренцията, Вари. Снимай конкуренцията. Конкуренцията, брат. Конкуренцията не струва. Само ние ще имаме шанса да говорим с Майя Манолова. Това е война. Госпожо Манолова, здравейте, имам проект по гражданско образование и правим проект по политика. Иска да ви попитам първо как сте. Благодаря, добре. Ще гласувам след малко. Искате ли след малко да ви отговоря? Да, защото вече okay. Сме точно... Окей, okay, мерси. Не, просто няма да ни обърнете внимание от навалицата там и затова. Окей, мерси много. Ами, пичове, госпожа Манолова, с две думи ни бишута. Я покажи. Вижда ли се? Вижда се. Кофти, бате. Това беше. Пичове, шегувахме се, след това госпожа Манолова дойде специално за нас. Сърдиш ли се? Не, не се сърдя. Ние сме много известни в ТикТок, между другото, и сме големи фенове. Наши колеги? Да, абсолютно. И да, другото, което... Само една секунда. Да, окей. Така че, да, давай. Просто други въпрос, който искаме да питаме, кои са мутрите в България? Мутрите са тези с прякорите. С прякорите от една дума, които така са известни, обкръжението на бившия премиер, тези, които ограбиха България и вместо да са там, където има мястото на топло, те са по върховете на енергетиката, на земеделието, на управлението на държавата. Затова след тези избори е време окончателно да се разделим с мутрите, с чекмеджетата, с пачките и да си направим държава, която да е почтена. Какво закусвахте днес? Ами още не съм закусвала. Внимаваме. Внимаваме. Кафе с мляко. Но от утре започват постите, така добре. Че изключваме и млякото. Мерси много. Атанасе, бъдете внимателни тази вечер, защото всичко, което направите, ще ви го умножа по две. Няма да можете да понесете това, което ще ви сторя. With it, pop, with it, snap, with it. All my ladies, pop your back.
Тихо! С уважение, fuck Dodge Cat! Fuck Dodge Cat!